Здравейте на всички потребители на vbox7.com. В това сигнално жълто ще приказвам за Михаела, тази тъпа кранта, дебела целулитна мърша. Що не вземеш да се скриш целулитния гъс и грозните силиконки? Никой не иска да те гледа. Толкова си грозна и противна, че чак ми се повръща от тебе. Направо нямам думи, човек. Всеки те храни, но ти не поемаш. Ти май нещо си луда, нещо да скъта ти хлопа, трябва да върш да пиеш хапчета някъде му. Що не върш си беш путката май на октафона, фруси ще ти ебам майката, ще те побъркам от бой май. Хем ще те бъй, хем ще те бие, и ще ти го слагам в газа. Да ти е готино такова, да ти яко. А ти дето храни Венцо, направо ще ти го изкарам през газа, ма. Това ми най-добрият приятел май Мършо. Ще те побъркам за него, ма. Само ще дойда в София, ще те намеря и ще те побъркам. Просто нямам думи какво да прекарам. Толкова си зле, че нямам думи. Ама какво да се прави? Всяко магари трябва да се покаже номера. Тоест челъните. Ще си едно просто грозно магаре. Направо вече не знам какво да кажа. Ти нещо не си добре. Никой, абсолютно никой не иска да гледа в vbox7.com. Вземи се откажи да слагаш грозните и умирисани клипчета в бокса, защото не знам, вече нямам думи. Повръщам се от тебе. Такова противно и гадно същество никога не съм виждал, като тебе. Направо не знам, обаче мога ти кажа само да го духаш и то. Да го духаш и то много здраво. Ай, и гледай следващия път пак да храниш Венцо. Ти ебам майката.